Адвокат Албена Белянова и икономистът, бизнесмен, предприемач Владислав Панев, който е част от групата на Демократична България в Общинския съвет в София. Те вече се превърнаха в един публицистично-полемичен дует, за честно казано. В случая искам да си говорим за нажежаването на ситуацията около българските енергийни проекти. На пръв поглед звучи скучно, а всъщност се оказва голям криминално-политически трилър. Нали така? Добър вечер, така е. Добър вечер. Харесвате ли новата ми маска, с която ще се правим на свободни хора? Автор Митко Дамов. Питам, защото днеска стана ясно, че Държавният департамент на щатите е поставил срок от 30 дни на компаниите, които изпълняват проекти по Турски поток и по Северен поток 2, да се изтеглят от тези проекти. Засяга ли това България и как? Това засяга България. Добър вечер, тъй като само да поясня, даже не 30 дни, не само за компаниите, които изпълняват пряко от Турски поток, но и за техните подизпълнители, включително за банките, през които минават някакви парични средства. Затова и нашето правителство толкова бързаше Турски поток да бъде свършен на време, въпреки че той не носи абсолютно никаква полза на България. Той циментира монопола на една компания, руска компания, върху преминаването на газ през България. То не е само за българските потребители, даже тук не ги касае тях. Заявените количества вече от Газпром за 20 години напред на практика пълнят цялата нова тръба. Така че ние да не можем да диверсифицираме наистина и в реалността. На реално количествата газ, които минават през България, с други доставчици. Това циментира монопола, господството на само на една компания, на една държава в България. Но ние се правим на Балкански поток. Това е само за вътрешна употреба. Реално, Бойко Борисов, както ще видим и от ядрената енергетика, той иска да си купува индулгенции и от Русия, и от Запада. Обаче това става с нашите пари. Това е големия проблем. Тия проекти никога няма да бъдат избити като инвестиция. Така че ние плащаме. Над 3 милиарда плащаме. Да, купувачите плащаме, за да може Бойко Борисов да се харесва и на запад, и на изток. Да, ма боеци бивало са били и днес. Освен на брусарци, били са и на Ресен, и там каза, разбрах, че е станало направо мазало. Руски фирми строят подизпълнители. Страшно е положението. Защо тази демонстрация се прави, независимо от това, че американците попариха? Не знам дали си спомняте миналата година търгът за строителството на така наречения Балкански поток, всъщност турски. Тогава се явиха една руска и една саудитска фирма. Така, Аркад. Накрая се споразумяха саудитската да спечели, само че тя да наеме изцяло руски подизпълнители. Т.е. всеки да е доволен. Това е политиката на Бойко Борисов. Да, всеки но онзи е доволен. Ден лъгаха, че такова нещо няма, нали? Саудитският човек се разхождаше в джипката, така, виж, ви сме чудни, това си е нашата фирма. Страшна работа. Всеки е доволен, само България всъщност губи от цялата работа. Интересите на България не се защитават, на практика те се нарушават от българското правителство. Това Но е адвокат Белянова, какво означава на практика, защото сега ще минем към другите съображения, свързани с нивата, на която ще възникне нов седми блок на АЕЦ Козлоди. Какво означава на практика този срок, поставен от американците, включително и за българите, защото те наистина ни подпалиха подметките. Защо? Ами след като преди две седмици някъде беше казано и ясно, че този проект не е добър за България според американците. Тук дойде сериозен фактор точно. Така. Енергийната политика на щатите. И въпреки това отново правителството на Борисов се направи неразбрало. Явно по-сериозните санкции бяха оповестени по този начин. И има един месец, в който самите държави би следвало да предприемат някакви действия, за да ако не се стигне. Ако не предприемат, какво се случва? Ами те няма да предприемат тези действия. Това е ясно от днешните изявления на министър Петкова.
Тя казва, няма такова нещо, проектът е изцяло съобразен с българското и европейското законодателство. Те продължават да преговарят с американските колеги и продължават да се опитват да ги убедят, че черното е бяло. Добре, американец е дойде в собствения кабинет и каза. Най-голямата наглост, че излизат тези хора и казват, ние защитаваме националния интерес. Както е анонса на предаването, на теб една тръба, на теб един реактор и в крайна сметка бил защитен българския национален интерес. Това е нагло. Добре, защо няма да спечелим от този балкански поток? Бих допълнил, Албена, само единственият интерес, който не защитаваме в момента е българският. Защитаваме всички други интереси. Няма да спечелим, защото инвестицията, която ние плащаме, така наречената инвестиция, е 3 милиарда лева. А няма за да се количество... избива от транзитни такси за количества газ, които и в момента минават през България. Кога ще бъдат избити при положение, че сега в Европейския съюз се взима решение за невъглеродна икономика в рамките на 20-30 години. Ние следващите 20 години не може да ги избием тези инвестиции. Няма да получаваме на практика нищо, след което тръбите може и да пресъхнат. Защото европейската икономика, тия страни, за които ние транзитираме газ, те минават на други видове горива. Така че как точно? Няма механизъм, по който да избием тези пари. Това е доста смъртоносна игра. Айде, това е на пръв поглед очевидно подценяване на публиката и на нейния интерес да знае какво се случва с енергийните проекти, колкото и да е специфична на проблематиката. Но това е смъртоносна игра. Това е поредният път, в който се започва енергиен проект и не се довършва. И единственото, което се случва междувременно, е да се изхарчат едни пари на данъкоплатците. А това, че нас не ни възмущава това харчене безобразно на парите на хората... Ама те са милиони и милиарди. Те са милиони и милиарди. Откупува се власт, откупуват се позиции. От кого? Но, от съответните сили геополитически. В случая... Това е. Нищо случая, повече. Вие се намесихте доста остро на съобщението, че от една нива на една нива, на която премиера Борисов ни заведе, ще възникне седми блок на АЕЦ Козлодуй. След като не можа от един геол да направи красив проект Белене, нови опит очевидно ще е от една нива да се направи и седми реактор на Козлодуй. Ще стане ли това нещо? Нека да кажем, с прекратяването на проекта Белене през 2012 година беше започнато реализацията на проекта седми блок на АЕЦ Козлодуй. Тоест вече 7 и половина, близо 8 години се работи по този проект. Проектно дружество развива проекта, междувременно са издадени и заповед за одобряване на избраната площадка 2. Така че този проект го има, съществува, развива се. Само, това, че беше абсолютно забравен и изваден в някакъв момент, в който би послужил на правителството, е отделна тема. Вие сте били в Българския енергиен холдинг на времето, нали така? И оттам сте нещо като вътрешен човек, инсайдър. Вие публикувахте две решения, свързани с седми блок на АЕЦ Козлодуй, вземани от Народното събрание, нали така? Тези решения, които публикувах, касаеха решения на Народното събрание, които са взети във връзка с изискването, когато се реализира проекта, първото е да бъде използвано купеното и платеното от България оборудване, руско оборудване за Белене. А другото решение на Народното събрание е след проведения национален референдум и там Народното събрание поставя условие да бъде проведен международен търг за седми блок. За друго оборудване вече? Не. За седми блок, за изграждане на седми блок на АЕЦ Козлодуй. И какво прави правителството? Абсолютно пренебрегва и двете решения на Народното събрание и изведнъж решава, че ще преговаря с американски компании. Има още нещо интересно. Ама той, нали, вече веднъж Драгомир Стойнев по времето на Орешарски беше преговарял с Уестингхаус за същия този седми блок и тогава щяха да му изгризат черния дроб, нали? Така, да. И американците трябва да си научили урока точно от това време. Но 2015 година в България беше
дойде китайски инвеститор, голяма китайска компания, която искаше да инвестира в проекта за изграждане на седми блок. Тогава министър Дончев каза, че... Томислав Дончев каза, че България няма да даде никакви държавни пари за изграждане на седми блок, ако китайски инвеститор участва в изграждането на седми блок. Къде е решението на Министерския съвет за преговори с китайски компании? Питам аз. И то ли е под килима? Няма такова. А защо просто... ограничено участието на други инвеститори? Добре, а какво означава, господин Панев, това, че сега Борисов изведнъж очерта какъв тип модули реактори ще се търгуват с американците? Явно след като стана добър финансист, след като стана добър хидролог, сега вече е и добър яден специалист. Не, хидролог си имаме. Хидролог Ахмед... е... Окей, хидролога Ахмед е друг, той е коалиционен партньор. Излезе преди известно време и проучване на инвестиционната банка Лазард, тая, в която Ники Василев работеше преди да стане вице-премьер, че ядрената енергия в момента е една от най-скъпите. Тя е по-скъпа от вятърната, от големите, по-големите соларни проекти също. Тогава какво излиза? Ние се мятаме непрекъснато на най-скъпите възможни проекти. Защо? Предложих миналата година и сега си повтарям предложението. Ако някой инвеститор смята, че е изгодно да се построи я седми блок на Козлодуй, я реактори в Белене, нека държавата да предложи акции от тези компании на борзата, обаче наистина без държавни субсидии. Да видим дали ще има някой, който ще си купи акции. Гарантирам ви, че няма да има такъв, тъй като проектите не са изгодни без субсидии. Затова на китайците не се предлагат субсидии, на американци и руснаци може и да се предложат и тогава проектите да станат факт. Само, че за мен не е добре да... тези проекти да бъдат плащани дали от българския данъкоплатец под формата на субсидии или от потребителя на енергия под формата на високи цени на тока. Не е добре да инвестираме тепърва в скъпи енергийни проекти, при положение, че българската енергетика е толкова затънала с милиарди задължения, които в един момент трябва да се избият от някъде. Дали от дълг, дали от високи данъци, дали от високи сметки за енергия. Няма смисъл да се въртим в този кръг. Трябва да скъсаме в крайна сметка това копче, как? Което имаме към Балтона. Как да го скъсаме? Като в крайна сметка спрем да харчим пари. Стратегията на Борисов е тази. Както и Албена каза. Играем с тия, после играем с тия, навеждаме се пред тия, после навеждаме пред тия, лавираме абсолютно между всички. Непоследователни политически решения, неустойчиви такива. Специално в наскоро оповестения проект на стратегия за устойчиво енергийно развитие на Република България до 2030 с хоризонти 50-та година. Проектът за изграждане на седми блок на АЕЦ Козлодуй изобщо не беше споменат. Тази стратегия тези дни не може да бъде открита в интернет. Очевидно, може би ще бъде преработена. Да, тя беше проект, но така или иначе, буквално преди месец беше поставена на обществено обсъждане. Този начин на действие е пагубен за енергетиката и в частност за ядрената енергетика. А не е пагубен за самия за Борисов и неговата гарнитура във властта? Защото всеки, който е прочел достатъчно криминални романи, такива политически трилъри, знаят, че такъв тип поведение се наказва. Защо американците позволяват да бъдат шиканирани по този начин, руснаците да търпят подобно суетене? Това означава ли, че се плаща и на двете страни по някакъв начин? Какъв смисъл шиканираните? Бойко Борисов е реално, истината е, че защитава и американският, и руският интерес. Не защитава само българският интерес. Само ние колко милиарда лева изтекоха и в двете посоки с идеята той да си купи индулгенция и да остане все още на власт. Това е истината. Но аз мисля, че в крайна сметка, след като не се реализира нито един от проектите, и американци, и руснаци ще им писне в един момент. А те вече са се получили парите. Извинявайте. Да, сигурно в някаква степен, да, но те много пари са похарчени и за консултантски фирми, които са си наши, български. Добре, но тогава не улекват ли тия така наречени велики сили, които поставят тук срокове, ето 30 дни да се изтеглят от проектите, компании, изпълнители, банки. И ако това не се случи в България, то ще стане като сносенето на маски.
Ами не е точно така. Санкции, след което тези фирми, които са нарушили санкциите на Съединените щати в случая, няма да могат да припарят до Америка техните шефове и менеджери. То това е санкцията на Съединените щати. Също тя, нали, не е глобален полицай, така че да налага върху цялото земно кълбо някакви но решения. Ако Борисов бъде принуден да се изтегли от проекта Балкански поток, който е турски поток, руснаците ще останат на сухо. Тук строят руски, белоруски, не знам какви си там. Не сме се отказали от Белене още, поне министър на енергетиката каза, че няма никакво отказване. Но проекта Белене е в съда. И сега на втора инстанция се гледа делото за законността на този проект. Още чакаме решение на първа инстанция на Върховен съд. Обявиха го за решаване. Така че много ще е показателно какво ще е съдебното решение по делото. Но колко то да остане? Ще говори много за колко да останат, какво ще бъде? Колко да останат на сухо руснаците, при положение, че ние вече сме им платили за реакторите на Белене, плащаме им и за строителството на Балкански поток или Турски поток. Не остават на сухо, те се прибират парите. Да, може би Владимир Путин, когато произнесе точната цифра 800 милиона, където ги няма, той го каза човека, преди няколко години, може би тази сметка вече е изчистена. Тая сметка си беше така от въздуха, общо взето. Заради провала на Южен поток. И тогава нямаше такива 100 милиона годишно приходи, за които той говори. Това означава ли обаче, че чисто политически погледнато, Борисов има мегдан да разиграва партньорите си, както и българското общество, и в този огнен кръг никой да не може да го принуди да подаде оставка? Ами, българското общество е най-заинтересовано да спре да бъде разигравано. Защото това, което говорим в момента, е обслужват се всякакви интереси, но не и българските национални интереси. И ние трябва накрая да разчитаме най-вече единствено на себе си, а не да очакваме подкрепа, също като Борисов, било от американци или руснаци. Да, обаче ето, сега министър, новият стар министър, финансов министър Ананиев, след като напусна отговорната си позиция на един пън в гората, съобщи, че в бюджета за следващата година е заложен дефицит от 4%. Може би и повече. Еми, то вече зависи колко тежка ще бъде икономическата криза, която вече започва и се очаква да продължи известно време и през 2021 година. Но нали знаете те как залагат бюджетния дефицит? Залагат повече. По-малко приходи с идеята, като съберат повече, в края на годината да похарчат набързо едни няколко милиарда без санкцията на парламента. Да, това залагат винаги по-високи дефицити, отколкото реално се получават. Да, но сега, ако някой седне да направи изчисление, всеки ден се рапортува публично колко милиона ще бъдат дадени за това, за онова, за пенсии, за преизчисляване. Имаме, нямаме, за различни социални групи, за детски, за не знам какво си. То се натрупаха милиони, милиарди. Добре, от как ще излезе тая сметка? Предизборното купуване на гласове. Те са на власт до март месец. От там нататък дали ще излезе сметката на бюджета през юни или през октомври, за тях няма особено значение. За тях е важно март месец да спечелят изборите. По този начин те си купуват гласове за сметка на дънакоплатеца обаче, защото не си ги валят от джоба тия пари. Добре, ще сработи ли този модел? С нашите пари се строят стратегически енергийни проекти, с нашите пари се експлоатират геополитически възможности. Ще се работи колкото се работи модела в Гърция до 2007 година. Ще се натрупат едни огромни планини от дългове, които в последствие обществото ще трябва да плаща. Това е. Добре, вие като хора, които ходите и по протестите, Албена специално я виждам там, а вие като политически човек, усещате ли хората да си дават сметка какво се случва? Със сигурност се дават сметка и със сигурност сметките на Борисов ще излязат без кръчмаря накрая. Са на хората им писна от тая дебелащина. От тия шегички с джипката, които пуска непрекъснато, от тия пари, които видимо раздава на хората, за да се купува индулгенция и в България, освен насякъде в чужбина. Значи този човек не е спрял да харчи.
Аз също виждам, че хората осъзнават най-накрая, че не те са роби и слуги на властта, а властта трябва да работи за хората. И когато тя не си върши работата, крайно време е да бъде сменена с хора, които наистина ще работят за българските граждани. Но много дълго време... Звучи като лозунг, Албена, ама за сега не се вижда лозунг, на хоризонта. Защото ние много дълго време бяхме тъпкани, държани в страх и научени, че едва ли не, каквото каже Борисов и поставените на различни позиции, това безпрекословно трябва да се изпълнява. И забравихме, че сме граждани, забравихме, че от нас зависи да си отстояваме правата. Те не са ни даденост. Добре, ще има ли седми блок на АЕЦ Козлодуй или няма да има? Мога да се хвана на бас, че нови атомни централи в България няма да има, защото няма икономически смисъл от тях. Нито АЕЦ Белене, нито... Убеден съм в това. Аз за АЕЦ Белене съм по-склонна да си мисля, че няма да се случи заради начина, по който беше рестартиран за пореден път проекта при неспазване на купища, законови изисквания и правила. За това са сезирани и ДАНС, и КПКОМПИ, и АДФА, и прокуратурата. Ще видим, там никаква реакция няма, което също е изключително показателно. За седми блок, по начина по който се развива проекта, аз все още не губя надежда, че е възможно да се реализира, защото в противен случай ние ще останем с два реактора, които са платени и няма какво да ги правим с тях. Да, това са едни изхарчени 3,5 милиарда от 91-а година насам, които може би са и много повече, което ще е много тъжно да бъдат загубени. 21-ви. Днеска сме 21-ви. Броим от тук нататък 30 дни, за да видим ултиматума на американците до къде ще доведе по линия на така наречения Балкански поток. Броим ли? Ще ги броим. Броим и след това ще теглим чертата. Добре, Владислав Панев, Албена Белянова, преди 30 дни, преди да изтече ултиматума на Държавния департамент, България да се изтегли от имитацията на Български поток, който всъщност е Балкански поток, който всъщност е Турски поток. Пак ще се виждаме. И към финала. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Съвременните пазители на таланта. Каква е съдбата на една от най-успешните български музикални фондации, тази на маестро Йордан Камджалов, навръх 10 годишния юбилей? Говори журналистът и пиар експерт Соня Момчилова за избора да спасим меценатите или да пренапишем мита за Моцарт и Салиери на български. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Европа.